Здравейте, аз съм Иво и обичам български рок. Добре дошли в рубриката Истории, добре дошли в БГ Рок за винаги. Днес ще се говорим за ПИВ. Най-после дойде моментът, в който ще ви разкажа за тази група. Имах коментари, имах запитвания кога ще направя историята на ПИВ. Изчаках да дойде точният момент да го направя. За съжаление, знаете, преди 5 години почина певецът на групата Димо. Но изчаках нарочно, не исках да правя видео веднага. Усетих, че моментът не беше тогава, затова изчаках да мине малко време и да ви разкажа така както трябва. Защото група ПИВ си една от най-хубавите, една от най-качествените български групи с прекрасни текстове, с много характерен звук и със свой уникален стил, разпознаваем. Групата е създадена в началото на 90-те във Варна и с доста промени в съставът и промяна в името, с което е стартирала. Продължава да съществува и днес. Групата остави много хитове и прекрасни спомени. Всички от вас, навярно фенове на ПИВ, ще се съгласят с това. Аз съм израснал през 90-те и съм дори в началото на хилядолетието и съм имал възможността да гледам ПИВ на живо. Наистина чудесна група с прекрасни песни. Преди да продължим към видеото, обаче искам да ви апелирам да се абонирате за каналът, естествено да цъкнете и камбанката, за да получавате известия за всичко, което качвам. Надявам се, че това, което правя, ви харесва и виждам как интересът се увеличава, за което ви благодаря. Пишете ми в Gmail, ако имате някакви конкретни предложения към мен за други видеа или някакви съвети. Следете каналите във Facebook, в Instagram. Наистина благодаря ви за подкрепата. Сега скачаме в историята на ПИВ. Приятно гледане! Групата е създадена от Димо Стоянов и Иван Велков във Варна под името Resemblance през 1992, в превод Сходство, прилика. Групата започва репетиции в култовото и до днес функциониращо студио 33 в район Одесус, по-известен като Стара Варна или Гръцкият квартал. Първият състав включва Димо Стоянов, вокали и китара, Иван Велков, китара, Павлин Бъчваров, клавиши, Филип Атанасов, бас и Елица Петрова, ударни. Музикантите са на по 15-16 годишна възраст, а първите изяви са в хотел Орбита. Силна концертна дейност в началото на 90-те, когато Варна кипи от нова вълна рок групи. Стилът е грънч, алтернатив рок, а формацията участва в компилацията Underground City 2 през 1995 с песента Newspaper Hero. В първите години създават около 40 песни на английски език. Иван и Димо учат в различни класове в едно и също училище. Първият им концерт е когато са в 9-ти клас. Свират авторски песни, изпълнявани от двамата в училищната стая. Бързо се разчува за техния талант и съвсем скоро вече са известни не само в цялото училище, ами и в съседните. След това и в цяла Варна и така колелото бързо се завърта. В началото Димо е бек вокал и китара, а по-късно поема ролята на фронтмен. През 1994 са класирани на трето място на фестивалът Рок Хит във Варна. През 1997 групата заминава за Унгария, където има два концерта. Единият е като подграваща група на местните Fresh Fabric. В средата на 90-те през групата минават други музиканти, но Димо и Иван остават ядрото, което ражда идеите и е движещата сила. В края на 90-те свират съвместно българската рок алтернатив група Лора, които са силно нашумели с песента Рая. През 1999 Resemblance се уреждат прослушване в Swinging Hall, сред най-популярните столични клубове. Собственикът ги харесва, но настоява да сменят името Resemblance, което му е звучало прекалено дълго и сложно, с нещо по-кратко и по-просто. Същата вечер музикантите започват да търсят ново име на групата.
Сещат се за популярното тогава списание ПИВ и името им допада, но решават да разделят буквите с точки, за да се различават. В по-нататъчните интервюта журналисти питат за значението на името на групата. Тогавашният барабанист отговаря с готовност, че ПИВ в съкращение се превежда като Patriots in Fashion. По-късно музикантите наименуват албумите си с различни варианти от абревиатурата на ПИВ. Patriots in Fashions, Passions in Frames, Pictures in Frames и други. Абревиатурата ПИВ с точки става тяхна традиция, но в корените си тя не носи някакъв конкретен смисъл. Доста по-късно музикантите разбират, че от английски ПИВ е жаргонна дума, която означава готин. В музиката на ПИВ присъства артистичност и естетика. Фронтменът Димо Стоянов е част от театър Щурче във Варна. Този му талант паралелно с музиката оказва влияние върху творческите вдъхновения. Завършва надфис, но избира музиката като посока в животът. От 1999 г. групата се позиционира в София под името ПИВ, като към музикантите се присъединяват Емилиан Бонев, Желяз Желязов и Любомир Петков. Започват работа по дебютният си албум. Вече са направили много сериозно впечатление с песента Приказка, превърнала се много бързо в хит. Текстът е поезия, рисуваш красив свят, силно въздействащ, видеоклип подчертава песента и става любима на цяла България. Включена е в компилацията Рок Експлозия 2000 година, заедно с песни на Обратен ефект, Джанго Зе, Д2, Мастило, Латино партизани, Анимационерите и Уикеда. Силен период за родната музика, когато жанрове като поп-рок са изключително плодовити. Песните от началото на хилядолетието оставиха своята следа във времето и към тях достойно своето място заемат и ПИВ. На 1 декември 2000 година издават своят едноименен дебютен албум, съдържащ 13 песни. Издаден от Stars Records на компакт диск, а ПИВ са в състав: Димо – вокали и акустична китара, Иван Велков – китара, Емилиан Бонев – бас, Димитър Симеонов – ударни. Освен Приказка, тук са и бъдещите мега хитове като Вали, Колело, Камбаните, Невидимо дете. Звукът е стегнат и определено улавящ и заразяващ със своето настроение. Текстовете докосват, а посланията са много. ПИВ обръщат специално внимание към текстовете и това, което думите в тях внушават. Посланията рисуват картини във въображението на слушателят. Ключът към съзнанието и осмисленето на творчеството се корени в това. Албумът се радва на голяма популярност, а днес е със статут на легендарен. През същата година са удостоени с наградата в категорията Най-добър албум на годината на музикалните награди на телевизия ММ. Следват много успешни концерти и срещи с публиката. ПИВ много бързо се изкачва до там и вече са любимци на цяла България. Идва време за нов албум, а той се появява само 2 години след дебютният им. Вторият е озаглавен Pictures in Frames и издаден през 2002. Музикантите се оттеглят във вила в Рила за няколко седмици, търсейки специфичното звучене. ПИВ са в състав: Димо, Емилиан на басът, Иван на китарата. Към тях са новите членове: завърналият се Любомир Петков на клавишите и новият барабанист Желяз Желязов. Албумът включва 14 песни, като тук е една от най-красивите им – Цялото небе. Записана е и песента Обърквация, която обаче не е включена в изданието. В краят на 2005 година групата прави малко европейско турне, включващо участия в Париж, Виена, както и немските градове Кьолн, Карлсруе и Бохум. Завършат се в България и още по-утвърдени и амбицирани продължават своето развитие. През 2006 година се появява и третият албум Passion in Fact, който е предоставен за свободно сваляне от официалният им сайт. Групата има още един китарист – Христо Христов, на басът е Мартин Николов, а новият барабанист е Атанас Касабов. Тримата са част от рок алтернатив групата Vox, в която е вокалист бившият певец на D2 Дичо. Третият албум е много проницателен и още първата им песен в него, Кой си ти, като че загатва за това. Замечтан и почти шепнеш текст гали ухото на слушателя. Друга забележима песен е Ноемврийски ден. Леко меланхолична с нюанси на дъбстеп и електро и леко провлачен звук.
Димо се извисява на припева, който прави песента запомняща. Спомен, Ти са все песни, които създават особено настроение и показват Пив в друга светлина. Още по-финна и елегантна музика, носеща специфичност, превърнала се в запазена марка за групата. Ясно е, че музикантите са отключили ново ниво в своята творческа еволюция. Абсолютно съвършенство. През 2010 година Мартин, Христо и Атанас преминават в новата група на Дичо – Vox. Това е период, в който Пив не са толкова активни и намаляват своята концертна дейност. През 2011 година заснемат видео към "Оставам тук". Песента е и саундтрак към филмът Номер 1000. През същата година видеото към "Свята нощ" печели награда на българската коледна песен на годината. Четвъртият албум се казва Пив 4 и излиза през 2013 година. Обложката му е съставена от 1000 снимки на фенове. В този период към групата се присъединяват Юрий Божинов и Мартин Профиров. Звукът на Пив е надграден с много иновации в този аспект. Текстовете продължават да бъдат все така проницателни, с дълбок смисъл и послания, засягащи истинските теми в нашия живот. Тандемът Димо и Иван, утвърдени като колектив, продължава да бъде гръбнакът на групата. Албумът е представен с клубно турне в много градове на страната. Една от най-силните песни е "Месая". Убийствена тяга в припева показва, че Димо може да впрегне ярост във вокалите. Целият звук е изключително здрав и пробивен, с дълбоки хипнотични бас и клавиши, тихо и вглъбено пеене като монолог в куплетите и взрив от емоции на припевите. Пив доказва, че са разнообразни, а палитрата от стилове за тях е нещо съвсем условно. В краят на 2014 година свират заедно с Джереми в клуб 100 Лондон. През 2015 издават петият си албум Пив 5. Преди издаването му групата предизвиква феновете да напишат песен и да заснемат клип. Записан е в близост до резерватът Сребърна в хижа Ветрен. Там, в изолация и спокойствие, композират и записват целият албум. Смесването му продължава около 12 месеца в Ирландия. Не е случайно, че избират именно Ирландия, защото Димо има слабост към тази страна, към културата й, към народният бит и духът на нацията. Групата решава да реализира един нетрадиционен проект – театралната постановка "Кой прибира сутрин звездите". Премиерата на спектакъл е през май 2018. Това е представление, концерт, поднесен с хумор и проницателност и великолепната актьорска игра на Димо. Съществуването на Пив винаги е изглеждало някак спонтанно и кариерата им е вървяла гладко. Свикнали сме да ги виждаме активни в клубният живот и с много концертни изяви в годините. Идва момент, когато обаче нещастие застига тази обичана група. Съдбата ще бележи завинаги всички, които обичат музиката на Пив. В краят на 2020 година Димо бива засегнат от коварният коронавирус. Настанен е в столична болница. На 9 декември в социалните мрежи е публикуван призив за даряване на кръвна плазма, защото състоянието на певецът е лошо. На следващия ден от групата информират, че е намерен човек, който да дари кръв, а състоянието на Димо се е стабилизирало. Въпреки това Димо не успява да надвие болестта. На 21 декември 2020 година губи битката с живота си само на 45 годишна възраст. През следващата година групата пуска видео към Опус 4. Кадрите са интерпретации от любими песни на Димо. Кадри, изиграни от многородни актьори, както и певци, като Любо Киров, Мариус Крукенски, Владимир Ампов, Графа, Михаела Филева, Орлин Павлов, Стефан Вълдобрев, Дичо, Станимир Гъмов, Ники Кънчев и много други. Снимките са направени на 35 различни локации, а работата по цялата продукция отнема около 3 месеца. През февруари 2021 година излиза компилацията с най-доброто от Пив. Тя представлява 2 диска. Слънчев с весели и жизнерадостни песни и Облачен с балади и по-меланхолични, носещи тъга. Изданието им е предварителен вариант в картонени опаковки и се разпродава за отрицателно време. След това излиза и окомплектованият в кутийки вариант. През месец май същата година Иван инициира издаването на албум на Resemblance Backstage Dreamer.
Той включва 7 песни, записани на живо в средата на 90-те години, активните години на Resemblance, предшественикът на ПИВ. През септември 2021 година излиза книгата "Приказката ПИВ", разказваше историята на групата. През същата година излиза и 6-тият студиен албум на ПИВ. Това е последният албум с гласът на Димо, записвал вокали до последно преди болестта да го спре. Албумът съдържа 6 песни, 6 опуса и още 3, общо 9 песни. Този албум е много различен от предишната продукция. Текстовете имат много по-голям смисъл с особена дълбока емоционалност. Навярно, това е и върхът в композиционно отношение, а може би не е. Никога няма да узнаем какво щеше да е, ако Димо беше тук и днес, и какви идеи щеше да роди, и с верните си колеги да ни зарадват с нови песни. ПИВ продължават активна концертна дейност с гост-певци. Обявяват, че никога няма да имат нов вокалист. Продължават да излизат на сцена с близки приятели. Това е начин да свирят музиката си наживо и така отново да създадат връзката с публиката. Тази връзка, която 20 години беше уникално, силно и искрено изживяване. Във всяка една песен живее Димо и присъствието му е осезаемо и истинско. Песните карат спомените да оживяват, а в тях всичко може да е реално. Безспорно ПИВ са не просто свежа глътка въздух. Те са цял поток от музика. Музика, носеща безграничност и свобода, невъзможно да бъде събрана в рамките на мислите ни. Кръгозорът, който рисуват, е безкраен и събира целият свят в една песен. Подарява ни го и ни прави по-добри. Дали ще вземем от него и ще го разберем, зависи от нас. Но тъжната равносметка е, че добрите хора се заминават един по един, оставяйки след себе си много теми за размисъл. Теми по-големи от нас самите, по-значими от животът и съществуването ни, защото някъде там измежду редовете, написани на смачка на хартия, можем да открием отговорите на всички въпроси. Поетът го е написал, изливайки душата си. Художник нарисувал песен, цветна, истинска, понякога дори малко тъжна, но винаги до край истинска. Готова дори да те разплаче малко. Ей така, за да се почувстваш по-жив. Музиката е просто музика и целта е да направи хората от среща, които я слушат, щастливи. Каква е тя, няма абсолютно никакво значение. Първият си въпрос е това: защо си там? Защото имаш да кажеш нещо. Защото единственото нещо, което умееш, е това, и си разбрал достатъчно за себе си, за умението, което имаш, че можеш да го направиш така, да го дадеш на хората и да ги направиш щастливи. Щастлив съм, че това ми се случва. Първо хората, които са пред нас, и второ, като слезем, е достатъчно, от сцената, като слезем, достатъчно един човек да ми каже благодаря ти. Той да ми каже, че ми благодари. Край, значи мисията е изпълнена, да.